Гледаме ланчето. Еве го мразо. Сега кламе, го мразо. Ово е пропагер, Ево го. Ева, много ли се мразо. Ево, гледа го. И сега ще го правим. Не, много е. Я не игра всеки младисти веки, бе. Не бива, ще бе замръзната есената. Я не игра всеки младисти. Ти си за да улеваме или за да не улеваме? Не знам. Ама е ладно. Ама е ладно, Па какво ки улезнам, кой е замръзнат? Ай ке пробваме колко. Гледай дека го скъпа. Опа! Гледай дека го скъпа. Ке паднам. Не, паднам, му едам. Чекай, айде дека си там, айде наслика. Айде дека си там. Вземи мраз. Не може. Вземи, бе! Не може. Абе, вземи мраз, айде! Ке се скапа ли, бе, да му мразът? Ке се скапа ли? Не знам дали ке се скапа, страме. Нема, да. Айде, бе! Полека, пробувам. Ай ти, Знаеш, улези, излези. ай ти проби го мраза. Така малко ке ти отръпнат нозите. Дръж ме! Що дръж ме? Аз сам не може да се дръжа. Айде да пробваме на ovaj начин. Като тръпнат нозите, ама ако леземе цели и вака стоеме, ке е по-лесно. Слънцето го снима, виж. Идеме по. Ай, Роки. Айде, Роки. Дай да разчистиме мраза. Не би да питаме. Еве го слънцето, Еве го слънцето. Ай. Айди. Да, бе, и аз се вракям. Вракям се на пристанището. Не бия. Абе, дай тук улезем. Тук. Я се нагле. Абе, джабе ли довагаме? Не довагаме за джабе. Не бива. Що не бива? Не му крили яйцата. Чекай. Мистер Роналдо, слик. Вземи си моят телефон, слик. Бързо.
То. Дрži. Ajde, da stavim na mrazu ovako. Ne. Do plove. Dosta ti je. Колко време минава? Дека да знам. Замръзная. Замръзнае. Ajde, izgled. Ай сега ти. Само диши. Само диши, вау. Ajde, ti ne znam kako se opet. Сега съм мраз. Нищо не усекаме. Беги да се видя на камерата какво е. Нищо не усекаме. Абе, ние яйцата много ладно. Хайде, не се жали, айде. Не усекам нищо. Браво, майсторе! Опа! Браво, майсторе! Кои се потомци на Александър Македонски? Мраз е! Мраз! Сей 2 минути така. Що ти е да си машина в живот, не? Браво! Браво! Нозите не си ги усекам.